Здравейте, скъпи приятели и фенове на красотата! Аз съм Павлина, а вие сте с къщата на Лидъл. В днешното видео ще ви разкажа за любимата ми материя, а именно ленът. Ще ви споделя няколко интересни факта за него, а също така ще ви покажа и няколко ленени визии в различни стилове. Какво всъщност представлява ленът? Ленът е плат, направен от влакната на стеблото на растението лен. Ето и няколко интересни факта за лена. Първо, знаете ли, че най-старата рокля в света е направена именно от лен? Таркан роклята е открита сред купчи на лен, изкопана от древна египетска гробница. Самата рокля е между 5100 и 5500 годишна. Тя имала признаци, че е носена. И на вас ли ви е интересно от кого и по какъв повод? Факт номер 2. Ленът е съхранил наследството на човечеството. Датиращи още от 4500 години преди новата ера, мумиите са открити, увити в платнища именно от лен. Може би поради това, че ленът е устойчив на гъбички и бактерии. Факт номер 3. В миналото ленът се е използвал за изработка на щитове, поради това, че е изключително силен и устойчив плат. Освен това, в класическата античност платът е използван и за изработка на специален тип бронежилетки, наречени линоторакс. Факт номер 4. Освен за изработката на дрехи и защитни облекла, ленът е използван и в отпечатването на валута. През 1923 година в германският град Билефелд е издадена банкнота, отпечатана върху 100% лен. Факт номер 5. Ленът абсорбира влага около 20% от собственото си тегло и в същото време е сух на пипане. Ако носите ленени дрехи или спите в ленени чершафи, ленът прави контакт с вашата кожа. Материята попива изпотяването и влагата се изпарява. Ленът е считан за луксозен текстил, защото е хипоалергенен и устойчив. Той се омекотява и заздравява все повече с всяко носене. Той е нестатичен, неалергенен и едновременно с това естествено отблъсква насекомите. Ленените дрехи обикновено са широки. Това позволява на кожата ни да диша. Те ни придават изискан вид, който едновременно с това е свободен и стилен. А сега ще ви покажа и няколко ленени визии в различни стилове. Ще ви покажа, че ленът може да бъде съчетан в чудни туалети, какъвто и да е вашият стил или повод. Първата визия, която искам да ви покажа, е съставена от бяло потниче от 100% лен в комбинация с бели ленени панталони, които са в съотношение 55% лен и 45% памук. Тази визия е една истинска класика в плажното облекло. Добавете една нежна шапка с голяма периферия, чудесна плажна чантичка и сте готови за плаж. Следващият ми туалет е за ежедневна лятна визия. Той се състои от потниче в тропическа шарка в комбинация с пола. В допълнение към тях съм прибавила чанта от плат, обувки на платформа, с които да си завърша лятната визия и да им предадат настроение. Третото ми предложение е за официална визия. То се състои от бяло потниче, което е от 100% лен в комбинация с сини ленени панталони, от 55% лен и 45% памук, когато към потничето и ленените панталони добавите сако, обувки на висок ток, както и подходяща чанта, визията ви става официална и стилна. За любителите на по-цветното и по-спортно облекло ви представям визия съчетана от коралово потниче от 100% лен в комбинация с тъмносини панталони, които са от 55% лен и 45% памук. Към тази визия добавих и шалче за коса в сходни цветове като потника и панталона. По този начин туалетът става по-спортен. Ако сложите шалчето за коса на вратът, с една съвсем лека трансформация може туалетът ви да стане отново елегантен. И накрая към този туалет добавих тези уникални бели гуменки, които Бояна така красиво изрисува. Последната визия, която искам да ви покажа, е съчетание от ленени панталони и ленено потниче, с които да се чувствате комфортно вкъщи, но едновременно с това да можете бързо да излезете и да се чувствате готини. А сега искам да ви покажа и още една визия, но този път не на мен, а на Аполлона на къщата на Лидъл, Марио.
Ето ме и мен, ленено пременен. Ехе, Марио е облечен в риза, която е в чуден зелен цвят, актуален за сезона. Също така е комбинирал тази риза с ленени панталони, които са с високо съдържание на лен. Към тях е прибавил и маратонки от изцяло рециклирани материали. Ако искате да разберете малко повече за памукът, който се съдържа в всички панталони, които видяхте до момента, и също така за сертификатът на Hohenstein, гледайте предишното ми видео. И така, това беше всичко от мен. Ако това видео ви е харесало, дайте ми палец нагоре и се абонирайте за каналът на Lidl. Оставете ми коментар под видеото, кой е вашият любим текстил и защо? А също така ще се радвам да разбера, ако такъв тип видеа ви харесват и дали бихте искали да разберете малко повече и за различни други материи. Чао от мен! Марио, как се чувстваш в този туалет? Чувствам се леко, свежо и дори еко. Е, чудесно!